Митя, мания тая гласова поща е скъпелник. Имаш да я връщаш пари, педал. Гласова поща. На. Димитре, каква е тая гласова поща, бе? Остай! Върни на бая ми найде печката! Ние с колко отопля зимата! И ми върни гастите! Забрави ги на вратата в банята! Митко, извиня, че забихме вчера в градската. Наистина не го мислех. Не знаех, че не си гей. Но, ако искаш, може да пробваме пак, но този път в нас. Пуси мен! Вчера много ми хареса как се движеше върху мен, докато правихме секс. Сега защо не ми отговаряш на обажданията? Аз знам се чукаш с мъже, но си мислех, че има нещо между нас. Абе ходи се бе, с педерасти си бе, общак! На. Бум-бум. На. Да, я, отгоре, на бита, лита. Никой не знае какво търси тука. На. Какво търси тука, мамбука? Като не знаеш, ще има посягане към металната тръба и сирените да вият, като не видят и пестовете да се крият. Все пак излизат нарушителите на закона. Тук не важи контрола, нито ти. Винаги трябва да са на 4 очи и уши. Като ти говоря, ще мълчиш. Като минава покрай теб, ще седиш и ще се моли за живота си. Винаги с оръжие под ръка, няма кой да ни барне. Тук в града все пак сме ние закона. Тук важи аз да съм с корона на престола. Ще те помоля да отстъпиш доста назаде, за да почвам да разширявам града, за невеж да поясня, да завземам по-голяма територия, да се провъзглася за кмета, след това за президента, да стана Тартор, БГ рапа фактор, мега тотално брутален БГ велосираптор. Ако трябваше се взема фъни мънки и да бакпак, поне мога да извадя един албум в целия ми лайфбак, да не събирам само спомени, а да ги създавам за нас и вас, от мен за вас, да ви обогатя вашия лайф речник, да изнасяме концерти, ама чай сега, още сме в началото на кариерата, има много време до сцената, диктувай се на диктофона и се трае, никога не казвай няма край, рае. Преди това искам да ви чекна меморито, ама какво ще открие само мръсотия, гносотия. Спрете да гледате сайтове с надпис забранено за под 18 годишни. От мен за вас, това значи дислист. Дай ми този лист хартия да ви напиша защо трябва да ползвате тая мистрия. По-хубава ракия да си спия, преди да направя тая стена от тухликал и глина и да ви разсипя мозъка след тази част от хубави рими. Дъх поемам си и сипам за минути, за секунди. Качака не може да се крие, нито пие, твоите иска май пак да се бее на дуети, куплети, римови, топалки, запалки, попалки, палки, шибалки, жалки, малки, хайки, влажни, гладни майки, багри, бабни банди, брачи, алчи, дамски, бански, фу, майко, не мога да дишам, ха, сега си ти и да знаеш да няма посягане към металната тръба, да повторя аз така, отгоре си сипя катфония, кое пак на земята се въртиш, стои долу, докато не се умориш, няма и да спиш, аз отгоре ти храча, плюя и те влача към здрача, аз съм нощния играч, той е дето го хейтят, той е дето го мразят и го ненавиждат и в очите му зобата я виждат.